Здравейте, мили мои! Най-напред честит празник на всички дами. Днес ще направим един разклад на тема: взел ли е той или тя решение за вас? Взел ли е той или тя решение за вас? Не забравяйте, че това е общо четене, няма да резонира за всички. Вземете само това, което ви резонира. Останалото пропуснете. За лични разклади ми пишете на Messenger, Кейт Балу на български. Ако не може да се свържете, пишете ми лично в TikTok, ще ви дам телефон, за да се свържете на Viber. Личните разклади стават само единствено с дарения. Оставям на вас да прецените колко да преведете за стореното ви добро. Ще ви дам банкова сметка и когато ми изпратите снимка на транзакцията, ще ви запиша удобен за вас и за мен час. Винаги разкладите стават на видеоразговори, на живо, в Messenger или в Viber. Заради зачестилите мои фалшиви профили, искам да кажа, че никога на никого не пиша първа и не предлагам услугите си. Ако някой ви е писал, не съм била аз. Аз съм Мели Кейт и имам един единствен профил. Може да се ориентирате по последователите ми. Имам повече от 780 последователи. Така, сега да продължим. Мъжете да се обръщат за тях. Взел ли е той или тя решение за вас? Така, разклада се отнася само за хора, които в момента са разделени. Така, значи, той е човек, който е загубил празника в живота си, т.е. любовта, стабилната партньорка, заради трето лице. Значи, човекът, който е загубил, е бил неговата сродна душа. Той обаче не е оценил това, което е имал и е залитнал в страни. Стабилният му партньор или партньорка са разбрали и тези отношения са прекратени. Така, този човек в момента се чувства доста зле. Той трябва да вземе решение дали да продължи напред или да разсече всичко, да постигне баланс със себе си, защото този човек е с много голямо его, този човек има доста демони в душата си, т.е. доста травми. И този човек трябва най-напред да се пребори с себе си, с вътрешните си страхове, с вътрешните си дилеми, да постигне баланс със себе си и тогава да реши какво да прави. Този човек иска да постигне една стабилност, финансова стабилност. В момента той е устремен точно към това. Значи, ако обръщаме за мъжете, тук тези мъже са имали жена, която е била имала е много стабилна връзка, но тъй като е изпаднала в някаква скука, т.е. имала е всичко, но някак си почнало и да й бъде недостатъчно, станало е скучно и е погледнала настрани, намерила си още друг човек. Вие сте разбрали за това и сте прекратили връзката. В момента обаче тя не се чувства щастлива от това, което е направила. За жените той не е щастлив там, където е в момента. Значи това с новата връзка не се е получило.
При него се е завъртяло колелото на съдбата, страшният съд е дошъл и той е получил това, което е заслужил. Тоест, той ви е излъгал вас и него също са го излъгали. В момента този човек много сериозно съжалява и иска да ви поднесе чашата с любов. Това обаче, дали е жена или мъж, няма значение, но е човек с много нестабилна енергия. Човек, който иска нещата да му вървят леко, да има забавления, да има празници, дето се казва, купони и така нататък, но да не носи кой знае каква голяма отговорност. Поради тая причина и са сринали вашите отношения, защото този човек е гледал несериозно на нещата. Смятал е, че вие сте му сигурни и че той, каквото и да направи, нещата ще се оправят. Обаче не е така и той е загубил своята стабилна жена. Или за мъжете, тя е загубила своя стабилен мъж. Тук в момента той или тя вече са взели решение, че трябва да направят всичко възможно, за да се върнат през стабилния си партньор. По колесницата тези хора съвсем скоро ще тръгнат към вас. Дали е мъж или жена, този човек ще тръгне към вас съвсем скоро. Той вече е взел решение, че трябва да направи всичко възможно да си върне любимия човек, защото в момента е сам, чувства се много самотен, чувства се, че му се е случило това, което е заслужавал, иска отново любимата жена, иска отново, от която си е тръгнал, иска я отново в живота си. Този човек, дали е мъж или жена, е с някакви зависимости. Значи този човек или е зависим към алкохол, към субстанции, или е зависим към вас. Той просто не може да си представи живота без вас. Значи, въпреки че е с много нестабилна, много детска енергия, подобно на децата, той иска да си има стабилния партньор, но характер му е такъв, ако може, нали, тук и странични флиртови, странични забавления и така нататък, но отново да се приберем от дома и пито платено, нали, ни лук ял, ни лук мирисъл, дет се казва. Той просто не може без вас. Така че и сега, когато е разбрал, че при вас вече нещата няма да се случат по този начин, този човек си е научил урока и ще използва цялата си сила, за да може да се върне отново при вас. Отново непрекъснато си спомня как е разрушил вашите отношения и си мечтае за това ново начало. Мечтае си да се качи на лодката си и да дойде при вас. Така че очаквайте съвсем скоро този човек да ви пише. Най-малкото ще ви пише или ще ви се обади. Може да имате случайна среща, случайна в кавички говоря, примерно чрез някакъв приятел, чрез някакъв познат, той да направи така, че да се засечете уж случайно, за да може той отново да имате някакъв сериозен разговор, да изясните нещата, да изясните обстоятелствата и да се съберете отново. В неговата глава той вижда единствено вас като своя стабилен партньор. Той очаква, че ще може да се събере с вас, дори да ви предложи брак, за да може да останете завинаги заедно. Но не забравяйте, че този човек такъв му е характера. Той дори да се ожените или омъжите за него, той ще си остане с тая леката детската енергия, дето поне ще си има така задявки и флиртове, защото той е човек, който просто не може само с един мъж или не може с една жена. Така че вие решавате дали да приемете такъв човек обратно, дори да ви се моли, или да продължите напред с надеждата, че може да срещнете наистина човека за вас. Това е за днес. Обичам ви!